Аз съм имал привилегията рано през живота си да живея като беден емигрант в чужбина, което ме е научило на много неща. И от тези неща, нали, извода е да си, първо да си благодарен за всичко, което имаш. Тоест, аз почвам деня и съм благодарен на Господ и почвам с думите прекрасно, още един ден в рая. Специално както нали, се завърнах преди 3-4 години в България. Всеки ден съм благодарен, че съм тук, че имам възможност да си отворя очите и всичко ми достава наслада. Първото кафенце, първата чаша вода от деня, малките неща. Mm. Защото в този живот трябва да можем да оценяваме малките неща. И когато сме благодарни, няма как да не сме щастливи. Ти си благодарен. И ако имаме дадена скромност или просто сме приземени и не летим винаги в облаците, и можем да се насладим на малките неща, малките мигове, защото де-факто ние имаме само малките мигове. Вчерашния ден е минал, утре може и никога да не дойде, и какво имаме тук и сега? И ако не се насладим максимално на тук и сега, ние пилеем този момент. Малко така да. Странна нагласа, може би. Ами, може би, но то тук в това предаване всички сме така. Всички гости, аз самия. И това е идеята, защото от една страна ние всички имаме този поглед и може би ни е заложен. Да. Интересно е, защото отстрани може би изглежда за някой странно, алтернативно, различно, но аз за себе си твърдя, че това е нашата естествена природа. Ние сме тук, за да сме щастливи. И в този план имам един такъв въпрос. Позволено ли ни, според теб, да определяме собственото си щастие? На 100%. Ние решаваме, ние имаме тази възможност и този капацитет да определяме нашето щастие. Специално ден днешен 2023-та. Нали, ако върнем лентата не повече от, да кажем, до 1860-та. Да го върнем чисто економически, защото много често щастието пряко свързано с консумацията или нивото на консумация. Mm. Тоест, ако живееш ежедневно в калоричен дефицит, щастието идва трудно. Когато постигнеш калоричните нужди, имаш къде да спиш, оттам нататък градиш към щастието. Хората не са живяли по-добре, отколкото живеят днес. Само баби и дядовци, прабаби и прадядовци, като се върнем и видим тяхния живот, тяхните трудности, затова 2023-та то си зависи от нас. Да. На 100%. Ние сме, ако нещо, де-факто сме презадоволени и намираме причини, защо да сме депресирани, да мрънкаме, да не сме щастливи. А имаме всичките причини да сме щастливи в ежедневието. Просто той идва въпрос до нагласа. Сега, междувременно има много други фактори. Социалните медии, mm-hmm. телевизията, радиото, промивка и облъчване. Повечето такива медии от цял вид се регулират от една група хора, които искат да въздействат. Искат да имат контрол. Това е битка. Тя си е за контрол. Сега, ако човек иска да живее в матрицата, иска да почне сутринта пускайки телевизора, имайки предвид, че самата дума, television, нали, английската дума, да. Да ти каже за визията. Това е тяхната визия, не е твоята визия. Тя, този това се нарича така, television. Mm. To tell you a vision, да ти каже да зададе на визия. И то, де-факто те ти казват, очевидно е, това се казва програма, защото е част от твоето програмиране. Ти включваш и те програмират, и новините ще те депресират, ще те ядосат. И така почва денят ти в 6 часа. Да. И ти почваш с агресия, виждаш най-лошото от света. И така почваш напред. И околната среда, в която си, вместо да пускаш позитивна енергия и да мърмчиш на позитивни вибрации, какво става? Ти почваш с тези негативни чувства, влизаш в колата, споделяш ги с другите хора, споделяш ги с жена, семейство, деца, който е наблизо. И тази негативна енергия циркулира вместо позитивна. И затова ви казвам, ние определяме енергията, която излъчваме, ние определяме вибрациите, на които де-факто бръмчим. Това е използвам този термин. Аз избягвам енергийни вампири, негативни хора, защото те чувствам, че ме изцеждат.
казвам не, благодаря и се отдръпна. Мисля, това си в нашия контрол. Всеки Божи ден. Това е много впечатляващо и прекрасно, защото това е едно ниво на осъзнатост, което ти просто се научаваш да боравиш твоята енергия и избираш. Тук съм така, тук така. Въпросът е обаче за всички онези, които съзнават, че има такъв контрол. Как да се научим да, според теб, в ежедневието да разпращаме, да осъзнаем коя е позитивната, негативната енергия, кои са енергийните вампири? Как да ги опознаем? Контрол върху хората и върху човечеството винаги е имал. И винаги ще има. Масите се контролират и трябва да се контролират. Трябва. Трябва. Защото иначе ще има анархия. Много от хората, пак това е на генетична основа, нямат капацитета да живеят без контрол. Много от хората ден днешен, които ни управляват, са ни проучвали, човешкия мозък, всички тези велики психолози, и знаят, че средностатистическият човек във всяка една държава иска държавата да се грижи за него, той да е инфантилен, да не поема отговорност и ако може да пие бира и да гледа мачове, и някой друг да му изгледа, да му изучи децата и ако може да се погрижи за някаква пенсия, колкото и да е работил или не през живота. Ще дам един пример. Държава като Франция. Да. Последните 30 години Франция произвежда бюрокрация. И още бюрокрация. Защо? До толкова са презадоволени хората от към материални блага, да кажем храна. Всеки има храна и има къде да живее. И какво мислят? Как да си пилеят времето? С кои глупости да се занимават? Няма реална работа да се върши и държавата казва, ох, какво да ги правим тези хора? Айде да създадем бюрокрация, така да се чувстват полезни. В смисъл, на хората им трябва някой да ги контролира и да ги стимулира. Ще дам един друг пример. Много хора не знаят за тези неща. Малко или много ми е работата. Китай, великият китайски народ. Как се стимулира? Да. Как се контролира? Как? Едно, продаваш му надежда. Затова китайски компании инвестират по цял свят да държат тяхните кадри заети. Значи, контролираш го чрез това да му дадеш надежда, просперитет, средна класа, консумация. Номер две, наркотици. Номер едно, държава в света на консумация на опиати. Пак, контролен механизъм за обществото, защото това общество, ако няма достатъчно опиати и достатъчно надежда, то ще пламне. Това са някои базови примери. Да. Всяка една държава, всяка една общност, Евросъюз, Северна Америка, Латинска, имат различни форми на контрол, но човешкият мозък е подобен, един и същ. И по един и същ начин тези механизми се използват. Сега ден днешен прилагаме малко повече технология. Ако се върнем не повече от 100 години, е бил друга форма. Терор, диктатура, войни, убийства. Сега просто формата на контрол е друг. И хората не трябва, според мен, да се ядосват, да се мъчат. Ох, пак ни контролират, пак ни промиват. Хората, които го правят, имат традиции в това. Това са поколение след поколение, които са изучавали човешкия мозък, как функционира, как да се контролира, как да се манипулира. Аз съм позитивно настроен. Аз не мисля, че тези велики фамилии, които дърпат конците зад сцената, не мислят злото. Имат някакъв план и действат по него. Захванали сме се с всичко това с една единствена посока. Да открием себе си. В името на себе си и в името на всичко, което е, докато изследваме множеството реалности. Ако имате желание да подкрепите INRA и всичко това, което заедно с екипа правим, може да ни подкрепите в Patreon, PayPal или да станете членове на канала. Поклони благодарим, че ни давате смисъл да продължаваме да творим осъзнато и заедно. Не се ли, как да го кажем, задоволиха? Не, стадото трябва да спи спокойно. Винаги. Има цена, която трябва да се плати периодично, но стадото трябва да спи спокойно. Още от римско време да им хляб и зрелище. И това е достатъчно за стадото, за простолюдието. И няма такова задоволиха се или не, те имат роля да извършват. Сега пак някой път констатирам някакви глупави факти за хората глупави.
Елон Мъск не качва 42 000 сателита, защото иска да имаме по-хубав интернет. Тези хора имат цел. Това си е агентура, която си оперира. Те имат дългосрочни планове. Планове на централни Central Planning, да, комитети, които решават 5, 10, 20, 30 години напред какво ще става. В един от нашите разговори, когато споменах, едни мои познати, които още преди години участваха в една от революциите. Те я финансираха, създаваха организации. Пак, всичко е под контрол. Аз затова спа спокойно. Да. Някой контролира нещата зад кадър. Наистина нямат зли, лоши намерения. Ние можем и някой път го интерпретираме като такова. Това са ултраинтелигентни хора с много способности, много влияние. И човек или може да е позитивно или негативно настроен според, нали, нагласата си. Аз съм позитивно настроен. Бил съм и в тези среди. Имал съм допир до някои от тези хора. Филантропи, добронамерени, добри хора. Но някой път, за да постигнеш добрини на глобално, на макро ниво, правиш някои малки неща по път към тези глобални добрини, където не се приемат добре. Това е играта. Това е играта. Да. Добре, на мен ми е много интересно в един момент този тип хора, защото има много по света, те още в самото начало ли осъзнават, че влизат в тази игра, или с времето вече той им става... Това е школовка. Да. То не влизаш. Ти се раждаш в тези неща. То е наследствено, както казвам. Наследствено, точно така. И няма нищо лошо. Пак, като имигрант, бях в Канада дълго време. По един и друг начин имах възможност да съм около такива хора. И към университетските години просто случи така, че бях консьерж в една сграда, където всички бяха мултимилионери. Собственика на сградата беше милиардер. Една фамилия с дълга история, притежавайки имоти в цял свят. Доколкото знам, имаше една 10 000 имота в Торонто, Лондон, Париж, Токио и Ню Йорк, този човек. Може да са много повече през времето. И видях как се държат тези хора. Скромни, нормални хора, нормален диалог. Аз съм някакъв беден имигрант, работя като консьерж за 12-15 долара на час. Всеки ден те поздравяват. Как си? Как ти мина деня? Си младо момче. И като гледаш обноски, като се задълбочиш в някои теми, защото все пак прекарваш цял ден там, някой път слеза долу в лобито, искат лавче, просто да. Някой път е от самота. Някой път пият 2-3 чаши винца и слеза долу да си побъбрат. И много може да се научи от тези хора. Аз им казвам старите пари. Там има традиции, там има една човечност, която не съществува в голяма част от обществото. И те ме научиха де факто, че най-опасните хора в обществото са малко над средна класа, или те наречените Nouveau Riche, новите пари. Нямат морал, нямат принципи, драпат винаги да стигнат нагоре, материалното е преобладаващо, нямат връзката с духовното, затова никога не са щастливи. И едно нещо, което, нали, пак научих през времето, няма как да запълниш духовна дупка с материални блага. И тези хора не го осъзнават. Старите пари го знаят. При тях даже парите като те са просто инструмент на влияние и, нали, комфорт. Но те са на друга вълна. Разговорите в ежедневието са по-скоро от към духовното, човещината, добринката в хората. И това го оценяват най-много. Точно това съм си записал тук специално, за да не го пропусна. Има ли изобщо такова материално нещо, което без значение дали те или ние, когато го получим вече, най-накрая ще се обърнем към другата си страна. Много по-интелигентни хора от мен са го доказали, че хората в едно общество, за да са щастливи, трябва да имат един минимум, който да им подсигурява базовите нужди. Всичко над това става въпрос за излишък. Тоест, свръхконсумацията над определено ниво не води до щастие. Но липсата на консумация, тоест базовите нужди, води до липсата на щастие. Това е доказано. Има много проучвания, пак хора много по-интелигентни от мен.
А в западния свят, Европа и Северна Америка, нашия проблем не е от към консумация. Имаме свръхконсумация на калории, имаме прекалено много... сега един от начините, където държиш бедните хора бедни, е с луксозни вещи. Тоест тази показност, която пак това е част от промивката, която се втълпява, държи хората сравнително бедни. Нали? Пак това е системата за контрол. Да, да, да. Кредитирането. Парите в циркулация в целия свят, де-факто само 7% от тях съществуват физически. Всичко е дигитални цифри на екрани. Но света се контролира чрез дигитални цифри на екрани. Едно нищо. Всеки един човек, напускайки духовното, не говорим за западния свят, където имаме предостатъчно от всичко. Значи имаш храна, имаш къде да живееш, имаш чиста питейна вода. Значи трябва да си доволен. Не. Създадена една система за стремеж към повече и повече материални блага. Ипотеки, лизинги, бързи кредити и подобни. Пак за контрол върху това население. Защото едно население, ако осъзнае, е виж, тези хора ме манипулират, те играят срещу мен, не дай си Боже, това население се събере и се дигне, ще стане истинска революция. Не говоря за тези революции, където някой я финансира, защото де-факто са такива, нали, знаем историята, и тогава може наистина да стане проблем. И за да е всичко под контрол, всеки има ипотечен кредит, лизинг за кола, бързо кредит, че... нещо, което те задържи. Вещи. Да. Так му си мислим, че излизаме и идва следващото нещо. Няма излизане, защото пак гоним материалното. Трябва да имаме по-ново, по-лъскаво. И този стремеж, чрез материални блага, да впечатлиш хора, които ти не харесваш, и повечето случаи те и теб не те харесват. Защо го правим? Това е играта. Това е играта. Защото сме зарибени. И пак, защото съм имал допир с много хора от много различни държави, осъзнах в един момент, работейки с китайци, с руснаци и тъй наречен източен блок, болесно състояние. За? Болесното състояние, че трябва чрез материалните блага и нашата консумация да се покажем на света. Руснаците, живеейки навън, то и в Русия така, трябва да имат S-класата, Bentley-то, G-класата, голямата къща. Китайците, уж друга култура, древна култура, не знам си какво, бялата S-класа, бялата G-класа, голямата къща. Едно също към едно. Ако отидеш някъде в мол или магазин на Louis Vuitton, ще чакаш 2 часа на опашка, 95% от клиентите ще са китайци и ще изкупуват целия магазин. Това е масова тенденция. Рашки, китайци. Сега, слагам българите в тази категория също. Ние сме и много по-малко като хора. Различна култура, различна история, но едно към едно менталитет. България, де-факто, и бедна малка София, както я гледаме, с дупки, липса на инфраструктура, има може би най-много S-класи в цяла Европа. Защо? Имаме същия менталитет. Всичко се дава за тази показност. Обаче откъде идва това? Пак, ако се върнем малко в историята, да, ако има недостиг, и пак това беше фалшиво създадено, на материални блага, после това създава идеята в хората, че аз трябва да се докажа към себе си, към семейството и към всички близки, че аз мога да успея. Как успявам? Не с това да съм добър човек. Моята дума да значи нещо. Аз съм успял, защото съм си взел S-класа. Аз съм я лизинговал. Всеки месец работа на две места да я плащам, но аз съм успял. Вижте ме, успял съм. И пак можем да се върнем в времето, когато престиж беше това да си учител, защото помагаш на твоите хора да се образоват. Да си лекар, защото помагаш на хората да се излекуват. А сега престижа какво е? Bentley и Rolex. Материални блага. И просто ценностната система се изместила тотално, и затова нямаме и щастието. Ако се върнем обратно към духовното, дори с малки стъпки, това щастие ще се върне, защото ние де-факто имаме всичко, което ни е нужно да сме щастливи.
И колкото по-бързо се върнем към земята и селата, толкова по-бързо ще осъзнаем, че там е нещастието.